44-годишният началник на КАТ Казанлък Тодор Николов все още е в неизвестност и издирването му продължава. По информация на роднините му, с които живее в една къща в село Бузовград, с него няма връзка от следобедните часове на 12 декември. Липсва личният му автомобил и служебното му оръжие пистолет Макаров. Трите му мобилни телефона са изключени. Допълнително притеснение буди и факта, че липсва и служебното му оръжие от касата на служителя. Аз силно се надявам, че той не е станал жертва на престъпление. И понеже вчера в някои от медиите се появи информация евентуално за връзка между случая с задържания колега от районно управление Казанлък, искам да кажа категорично, че аз поне такава връзка не намирам, тъй като от информацията, която имам, колегите от вътрешна сигурност работеха по документиране на престъпление и провеждане на процесуално-следствени действия за унищожаване и повреждане. Тук не става въпрос за корупционно престъпление. Обходени са всички места, на които има данни, че Тодор Николов може да бъде. Допълни началникът на районно управление Казанлък, главен инспектор Стойчо Крачолов. По думите му, 44-годишният мъж е споделил преди две седмици, че има здравословни проблеми. Лично той ми е казал, че просто имал сърдечни проблеми и му предстои така по-сериозни прегледи и евентуално лечение. Колегите на Тодор Николов го описват като добър и спокоен човек, който се ползва с авторитет и уважение. Работи в системата на МВР от 2005 година.